Хора, извинете за шума, обаче комшията пусна музика и си казва, че е навсякъде и аз гледам тук някакви детски. Някой всякъде звъна на вратата, дай да видя. Явно деца да чакат някои гости. Гледам Биг и Буй как се изнасят от къщата им, обаче няма да се изнесат, защото съм гледала. Аз ще се върнат в къщата, защото хората, които купуват къщата на Биг и Буй, такова не я искат и видяха друга, че се предава с басейн. Това е странно. Пратките дойдоха супер. Чаках ги, но трябва да има още една труба. Къде е? Трябва да има още